За поредицата търсене на работа и започване на работа определено мога да кажа, че започнах работа. За другата поредица с шофирането започнах и да карам. Неволята учи, нямаше избор. Нямаше как да кача по-рано видео в YouTube, за съжаление. Ще ви обясна защо. Едната причина е, че точно в момента, в който вече бях снимала няколко видеа, телефона ми се развали. Бях подготвила няколко различни видеа. След като ми се развали телефона, се наложи да се опитам да прехвърля всичко в новия ми телефон. И ми познайте дали успях. Не. На този телефон даже не знам къде да гледам. Насам ли, себе си ли. Се изглежда, че гледам криво. Както и да е, няма значение, ще му свикна. Другия телефон, искат му прекалено много пари за поправка. Той е по-добре да си купиш нов. По-нататък ще го оправим най-вероятно чисто от сантиментална стойност, отвратителна светлина. Както се вижда, навън вали. И така. Нямаше как да кача, пак изчезнах видеа. Много неща нови се случиха. Мисля, че успях да запазя в лаптопа няколко видеа, няколко откъса от видеята, защото всичко друго остана в телефона стария. Нямаше как да ги прехвърля. Боже, пръстите ми. И така, днес е за мен първи работен ден от новата седмица на ново място. Не е трудно, интересно е, студено е вътре, затова съм така облякана. Не съм облякана като фотомодел. Единственото нещо, даже косата не си оправих, едно чоки стига толкова. Единственото нещо, което направих, е да си сложа едни веждички, защото моите са плешиви, една малка спирала. И ще ви разказвам след работния ден, най-вероятно маничко, преди да тръгна за вкъщи и така нататък. За сега, чао от мен! И така, тук си работим. Вече, докато ме блъскаше дъжда, в момента искам само да покажа, вече обедната почивка е 1:30. Искам да покажа, изведнъж изпича много, слънце скрива се, после с облачета, обаче вънка стана супер топло. Пусна се напукани от студ, това се вижда. Опашката ми е в якито, но какво ти пука. Продължаваме след малко работа. Здравейте хора, тази сутрин опитах да направя едно видео от колата, не беше сполучливо. Вторник. Втория работен ден от първата работна седмица. Ще си блея наляво и надясно. Като цяло след малко трябва да си досваля гримата, се виждат някакви 15. Светлината не е супер, обаче пък не ме интересува. Какво исках да споделя с вас? Както казах, започнах работа чрез една агенция за временна заетост, само че не знам как се казва точно на български, какъв е еквивалента. Извинявам се. Значи, устните ми се изгорели, то се вижда от студеното. Чак ето до тук. Нямам толкова големи устни. Просто такъв ефект дават отдалече. Иначе направо е люспи, като се едно съм змия и сабеля. Все тая. Слагам много. Започвам работа и приключвам в 9. Започвам, в 5 след обяд приключвам. На 11 км от вкъщи започнах да карам, което е супер. Прибирам се някъде около 5:30. Искам да ви кажа, че гледам видеа в YouTube, нали, вечерна рутина след работа, не знам си какво, не знам си що. Честно да ви кажа, изморих се само докато си измих косата и докато си взема душ. Сега като знам, че трябва да домахна грима, единственото, което бих направила е да си сложа един крем, защото кожата ми опъва супер много и както видяхте, един обикновен, най-обикновен балсам за устни. Силно се съмнявам, че си сложа маска за лице, поне днеска не. Днеска не ми беше ден, така започна. Имаше доста работа, но кефа са на хората, дето правят нощна рутина, сутрешна рутина, преди работа, след работа, не знам си какво. Аз, като човек, който е работил преди това и продължавам да си работя, между другото, съботите, като маникюрист седнала. Сега работата ми е изключително да си да правя цял ден.
пак е работа, която се извършва с ръце, но си прав. И далече не си представям точно тази вечер да направя видео на тема вечерна рутина. Какви са ми впечатленията от нещо различно, защото тази работа, която започнах, е нещо, което аз никога не съм правила. Аз никога не съм работила в фабрики, фирми, производство и такива работи. И сега ми е супер интересно. Както и да е, интересно е. Не е трудно, дали е изморително. Изморително е като всяка работа. Става въпрос за щампиране на всякакви дрехи. Примерно някоя фирма, строителна, иска работниците им да носят тениски, яките панталони, жилетки, грейки и така нататък с логото на самата фирма. Съответно се поставят такъв тип лого на доста висока температура, на 150-160 градуса, зависи от материята, зависи от логото, дали е тънко, дали е дебело и така нататък. Има доста интересни неща. Искам да кажа, че всъщност по-скоро ми се отдава, защото мен още от ден едно ме оставиха да се спасявам. Показаха ми точно един път. Хората са доволни. Като тук искам да уточня, че тази агенция по временна заетост намира кратки мисии. Тази мисия може да е в рамките на една седмица, може да е в рамките на 2, на месец, на 2, нали, според зависимост търсенето. За съжаление, ми изчезнаха видеята, които подготвях, както вече споменах в преден отказ от снимането. Ми изчезнаха, но исках да кажа, че идеята ми, това, което е изчезнало от тези видеа, идеята ми да започна по този начин е, че така мога да правя различни неща. Може би това след време ще е дразнещо, обаче на този етап всъщност не е дразнещо, интересно е. Поне на мен ми е интересно. Защото ми е много любопитно къде биха ме пратили наново след като свърша мисията, която не знам все още колко време ще продължи. Би трябвало да продължи или до 12, или до 17, или до 24 декември. Не е много сигурно. За сега хода с ентусиазъм. Налага ми се да си карам колата. Вече карам сама, ама това също ще ви го разкажа в отделно видео, като ще защо аз, откакто изкарах книжката, не карах сама. Сега вече карам сама. Ще ви разкажа. Сигурна съм, че има доста хора като мен, които като са изкарали книжката, ги е било страх да шофират сами, или пък след това се е случило нещо, което да ги накара да се страхуват да шофират сами. Те мислят, че могат да допринеса, но това ще стане в друго видео с малко информация, малко мотивация, малко забавни случки и така. Ще се посмеете заедно с мен на мой гръб, ама пък смехът е здраве, така че нека да си посмеем. И така, ще ви разказвам и занапред. Исках да уточня само тези неща. Отново хаотично видео, тъй като няма как да си набавя видеята, които вече бях заснела за видеото, което исках да оформя на тема търсене на работа. Няма нищо хаотично, спонтанно. Надявам се обаче да ви е интересно видеото, което ще видите. И ще направя всичко възможно да наваксам с видеята. Идеята ми беше да качвам по 2 видеа на седмица, обаче като ми се развали телефона и съответно нямаше как да се случи това нещо. Докато идем да вземем друг, почнах работа, организация и просто нямаше как да организирам и заснемането и обработването, но сега ще обработя видео и ще го кача. Надявам се да ви бъде интересно. И така, общо взето това е. С търсенето на работа успях да си намеря работа. Ще ви разкажа по-натам дали е интересно или е натоварващо да ви пращат на различни мисии за кратък период от време. И нека да пробваме нови неща. Между другото, в никакъв случай не се отказвам от моята страст маникюра. Обаче разнообразяването и това, че си давам сама на себе си предизвикателства,
ми е доста интересно. Пълни ме с позитивизъм. Дава ми да разбера, че ние хората можем всичко, стига да искаме. Общо взето, явно е един етап в живота ми, в който аз търся предизвикателства, като днес съм на тази работа, утре съм на онази работа. Това са неща, които аз изобщо никога не съм работила и въпреки всичко скачам в главата надолу и ако не е моето, не е моето. На втория ден мога да кажа спокойно, не, аз не мога да върша тази работа. Отказвам се, те ми намерят друга, която е по-подходяща за мен, според моите изисквания и така нататък. Тази ме устройва главно заради децата, с училището, с смените на Енчо. Колегите са много готини. За сега всичко е супер. Ще видим как ще продължи. Оставям ви, защото тази изгоряла коса и трябват поне 30 минути с сешуара, за да изсъхне. И разбира се, ползвах продуктите вече за n-ти път и съм супер доволна. Онези продукти, за които говорих, че са по 1,99. При всички положения съм доволна. Само дето сега в момента не е сериаз на косата. Абсолютно вършат работата като по-скъпите продукти, поне на пръв прочит, на първо пипане, на усещане в банята и така нататък. И вече е време да спра да говоря, защото съм изключително изморена, имам какво още да върша и трябва да ставам. То ми личи. Това, което исках да ви кажа е, че ако видеята са ви интересни, надявам се те първо да станат още по-интересни, да не забравите да се абонирате за канала, да коментирате и разбира се, до нови срещи!